Poate se ženi da nas predložite za njega državno slijepi prati. Ajmo li ve? Lepi mu, lepi mu. Ajmo li ve? Ne od tambe. Изкарай я отзад буквите на мажа. Не, вярвам, че моля се. Ти ще ми надиша марата да пипам. После ме да пипам. Дай си. Леле, боже. Чакай, име повече да си сирим, бе. Как свирите?